Здравейте, това са извънредните новини на BTV. Аз съм Юксел Кадриев. Горещ политически понеделник. В този час се очаква изявление на ГЕРБ, СДС и Продължаваме промяната, Демократична България. Очаква се и главният прокурор също да излезе с изявление. Сега се насочваме първо към Народното събрание, където е нашият репортер Ванина Неткова. Ванина, здравей! Здравейте от кулоарите на Народното събрание. Точно така, буквално до минути очакваме тук да има съвместно изявление. Разбрахме, че ще бъде изявление, а не брифинг. Тоест няма да имаме възможност да задаваме въпроси. Участници в този брифинг ще са кандидатът за премиер на ГЕРБ СДС, Мария Габриел, и номинираният за премиер от Продължаваме промяната, Демократична България, академик Николай Денков. Този брифинг се случва буквално един час преди Мария Габриел да отиде на Дондуков 2 и да каже на президента Румен Радев дали ще върне изпълнен първия мандат, който вече седмица е в нейните ръце, или ще го върне неизпълнен и тогава шансовете за редовно правителство ще са с втория или с третия мандат. Големият въпрос, на който ще търсим отговор тук и може би това ще е новината, която ще чуем, е дали има договорка между първите две политически сили. Ето, може да го разберем буквално и от тях. В момента застава академик Николай Денков и Мария Габриел. Големият въпрос е дали ще имаме договорка между тези две сили за ротационен премиер. Първият премиер да бъде академик Николай Денков, вторият да бъде Мария Габриел. Нека да чуем. Ясно е, че ситуацията е изключително трудна. След 5 поредни избора и в настоящото Народно събрание имаме затруднение да съставим редовен кабинет, което създава реална опасност да отидем към поредни 6 избори без ясен резултат. Забавянето на важни решения, като приемането на бюджета с съответните разходни тавани, осигуряване на заплати, пенсии и всичко това, което притеснява хората, е ясно, че трябва да се търси друго решение. Получени от опита на 48-то Народно събрание, това, което направихме още в първите дни на настоящото 49-то Народно събрание, е да инициираме законодателна програма, която да бъде приемлива за повече от една парламентарни групи. Знаете, че представихме и управленска програма, която беше обсъдена с ГЕРБ СДС, и която би могла да послужи основа за създаване на едно стабилно правителство. Нещо повече, макар и че получихме упреци за това, представихме и състав на кабинет, на проекто кабинет, с идеята да покажем и да докажем, че имаме възможност да управляваме държавата, ако това се наложи. Сега, когато е ясно, че е много трудно, невъзможно бих казал, да се реализира първия мандат с подкрепа от 121 депутати. Това, което предложихме на ГЕРБ СДС, е да използваме целият този натрупан импулс, да стъпим на законодателната програма, на управленската програма, която още малко трябва да се уточни, но е добра основа. Да стъпим и на състава, който след това може да бъде прецизиран предвид новите обстоятелства, в които се намираме. Имам предвид това, че ние търсим парламентарна подкрепа от ГЕРБ СДС. Имам предвид, че имаме вице-премиер, който се предлага да се включи, а след това и премиер на ротационен принцип. За нас е важно да получим съгласието на тези кандидати и ако някой от тях се откаже или ако има друга причина, да се сменят някои от имената, но това да бъде по-скоро като изключение. Мястото на Мария Габриел в един такъв кабинет е напълно ясно. Тя е човека, който може да помогне изключително много за реализиране едни от най-важните приоритети в нашата законодателна и управленска програма. Интегрирането в европейските ни структури, приемането в Шенген, в еврозоната, изисква както много сериозен експертен потенциал, така и много сериозна подкрепа от нашите партньори. И аз поне не знам по-добър наш парламентьор, представител,
в европейските институции в този момент, който би могъл да помогне да се реализират, да се реализира този приоритет. Понеже имаше много въпроси как точно планираме да се реализира мандата, ще прочета внимателно това, което обсъдихме вчера на Националния съвет на нашата партия Продължаваме промяната. За да избегна всякакви спекулации. Продължаваме промяната. Демократична България ще предложи правителство, което може да реализира конституционна реформа с широка парламентарна и обществена подкрепа, да изпълни всички изисквания, свързани с пълноправното и активно членство на страната в Европейския съюз, включително Шенген и Еврозоната, да реализира цялостна съдебна реформа. Като гаранция, че това правителство ще работи поне 18 месеца с подкрепата на първата политическа сила в парламента, в първите 9 месеца министър-председател предложението е да бъда аз, а вице-премьер и министър на външните работи да бъде Мария Габриел. За следващите 9 месеца премьер да бъде Мария Габриел, а аз да поема функцията на вице-премьер. Промени в първоначалния персонален състав и структурата на Министерския съвет ще се правят само със съгласието и на двете страни. Правителството втория мандат се ангажира да реализира конституционна реформа за промени в структурата на прокуратурата и Висшия съдебен съвет. Да внесе срок редовен бюджет до 3% дефицит при запазване на социалните плащания и без увеличение на данъците. Да изпълни законодателната програма и да спази приоритетите за приемане в Шенген и Еврозоната. Да промени изборния кодекс, така че да се върне машинния вод, както и да промени състава на Централната избирателна комисия, така че да се гарантира честността на вота на българските граждани. Да изработи механизъм за избор на състав на регулатори с изтекал мандат, с цел подбор на личности с високи професионални и морални качества. Знаете, че това е една задача, която също е отлагана вече с години. Да внесе законодателни промени за освобождаване на ръководствата на българските служби за сигурност от чуждо влияние. И това е последната част от решението на нашия национален съвет. Ако по някаква причина изпълнението на управленската програма, законодателната програма тръгне на криво, аз ще си подам оставката, за да знаем, че процеса ще трябва да рестартира отново. Има конституционна процедура за това. Казвам всичко това с най-голямо уважение към Мария Габриел. Разбирате, че за да се реализира този план, за да можем действително да излъчим правителство и то да работи, ние през следващите месеци с нея трябва да бъдем партньори в пълния смисъл на пълния политически смисъл на тази дума. Благодаря много. Някои биха си казали, че дамите трябва да говорят първи, но аз в този случай искам да запазя ролята си на човека, който води преговорите, докато бъдат разгледани всички възможности България да има стабилно и редовно правителство. Затова и аз искам най-напред да благодаря още веднъж на всички. ППДБ, ДПС, БСП, Има такъв народ. Водихме разговори с тях и смятам, че показахме, че с диалог, отговорност и принципи има възможност, трудна, изискваща усилия, преговори, но и яснота и твърдост в устояване на позицията България да има редовно правителство. Както и това стана пред всички вас, с БСП не се получи. Очевидно имаме повече различия, а не сближаване. Радвам се, че тези различия станаха ясни по време на разговорите, а не след това. Водейки преговорите, мисля, че също толкова ясно, както и академик Денков каза, се видя, че стабилно правителство между първите две политически сили има възможност да стъпи на здрава и принципна основа. Това се видя и при дискусията ни отново пред всички вас по отношение на законодателна, управленска програма, при избора на председател на Народното събрание. Тук искам да благодаря на лидерите на ГЕРБ СДС и ППДБ, които през последните 48 часа
с разум, а не емоция. Заедно с мен и академик Денков участвахме, за да получим подкрепа за днешния документ. Неговият текст, както ще видите след малко, показва колко много отстъпки направихме всички. В името на едно – България да има редовно правителство. Искам да благодаря на всички лидери и, разбира се, най-много да благодаря за търпението и професионализма на академик Денков, защото двамата по-своему успяхме да изработим първия съвместен документ, на който стъпваме. Ще изчета декларацията, върху която сме работили. Искам да уточня, че тази декларация трябва да получи подкрепата от парламентарните групи. Нашата задача е следващите дни да ги убедим, че това е правилният подход. Декларация за национално отговорно управление. Отчитайки, че България има нужда от стабилно правителство, за да излезе от настоящата политическа криза, за да отключи потенциала си за ускорено икономическо и социално развитие, за да реализира конституционна реформа с широка парламентарна и обществена подкрепа, за да изпълни всички изисквания, свързани с пълноправното и активно членство на страната в Европейския съюз, включително Шенген и еврозоната. Парламентарната група на ГЕРБ СДС, 49-то Народно събрание, ще подкрепя правителство, сформирано спазвайки следните принципи. Вторият мандат ще бъде национален и ще се използва за излъчване на стабилно правителство, около което да се формира конституционно мнозинство. Министър-председател за първия период от 9 месеца ще бъде академик Николай Денков, а Мария Габриел – заместник министър-председател и министър на външните работи. А за вторият период от 9 месеца министър-председател ще бъде Мария Габриел, а академик Николай Денков – заместник министър-председател. Позициите на министър-председател и заместник министър-председател ще се изпълняват на ротационен принцип за последователни периоди от по 9 месеца. В края на всеки от тези периоди министър-председателят подава оставка, двете парламентарни групи я гласуват и подкрепят за следващ министър-председател номинацията на другата парламентарна група, а досегашният министър-председател ще стане заместник министър-председател. Следваща точка – правителството ще изпълнява съгласуваните законодателна и управленска програми. Ще се подготвят и приемат промени в Конституцията на Република България в диалог с всички парламентарни групи, включително промени в структурата на прокуратурата и ВСС. Ще бъде създаден механизъм за предварително съгласуване между парламентарните групи на номинациите за регулаторните органи, избрани от парламента, с оглед гарантиране на най-добрия подбор на личности с високи професионални и морални качества. Законодателната и управленската програма ще бъдат приложени. Благодаря на всички. Хубав ден! И така, да, ако може да обобщим, това, за което са се разбрали първите две политически сили, е да има редовно правителство с втория мандат, мандата на Продължаваме промяната и Демократична България, да има премиер на ротационен принцип. Първите 9 месеца премиер на страната да бъде академик Николай Денков, тогава Мария Габриел ще е вице-премиер и министър на външните работи. Следващите 9 месеца Мария Габриел ще е премиер, а академик Николай Денков ще е вице-премиер. Двете партии ще подпишат декларация за национално отговорно управление на страната. Това, което е ключово, е, че тази декларация трябва в следващите дни да бъде обсъдена с двете парламентарни групи и знаете, финалната дума е на пленарната зала, когато се стигне до гласуването на втория мандат. Имат няколко ключови приоритета. Един от тях е конституционна промяна. Така че очакваме след час Мария Габриел да върне празна папка и тогава нещата са в ръцете на президента, който да връчи втория мандат.
Ванина Неткова следи новините, които идват от Народното събрание. А сега се отправяме директно към изявлението на главния прокурор Иван Гешев, което започна преди минути. Факт е безпрецедентното политическо обединяване, което всички вие виждате, срещу прокуратурата и съдебната власт, което говори само едно. Българската прокуратура си върши работата само и единствено в интерес на българските граждани. Трябва и да е ясно, че част от този заговор, според мен, надявам се да не е така, е така наречения закон Зарков, както го нарече един политически лидер, лицето Бойко Методиев Борисов, Крумови закони. Стат, мисля, че е правен. За всички български политици, макар и да не са юристи, но и за цялата академична общност и всеки един български юрист, е ясно, че този закон е противоконституционен. И това предстои да се види и да се прецени от Конституционния съд. Защото аз заявявам, че той ще бъде подложен на проверка, да го кажем по този начин, от Конституционния съд. И целта на този закон, според мен, се вписва перфектно в този заговор, защото целта му е само и една единствена. Не решаване на икономическата криза. Не решаване на демографската криза и загиващата българска нация. Демографски. Не решаване на проблема на безбройните убити по пътищата, където се води война. Явно това не представлява проблем. Не е борба с организираната престъпност, защото те закриха специализираната прокуратура, въпреки дори европейските мнения в лицето на организацията на, да речем така, специализираните прокуратури в Европа, която е под егидата на Организацията за сигурност и сътрудничество в Европа. Резултата се вижда по българските улици. Бум на наркотиците, които отравят нашите деца, катастрофи, организирана престъпност и връщане в тъмните времена на 90-те години. И ще кажа, че аз се гордея, че съм главен прокурор на Република България и зад мен седят моите колеги, които спокойно продължават да си вършат работата. Да си вършат работата в интерес на всеки един от вас и в интерес на българските граждани. В интерес на народа. Дума, която също сме забравили. Като много други. Като отечество, род, родина, татковина, чест, достоинство, мъжество, какво е предателство и други. Всичко започна за мен. Тогава, когато почнаха така намеци, както ви казах, за това, че в името на спокойствието, семейството и други, и други, и други, завалирани, не е лошо, може би да участвам в политически проект, може би стана спечелен в ГЕРБ, може би да стана посланник в Израел, може би да стана посланник в Турция. За мен беше странно, защото това е обидно. И аз няма да допусна да бъде овладяна българската прокуратура. И думите като чест и достоинство за мен не са празни думи. И няма да бъдат празни думи. След това, както знаете, заявих в Украйна, че в случай, че Путин дойде в България, ние трябва да изпълним международници ангажименти и да го предадем на Международния наказателен съд. Не случайно споменавам това, защото една от версиите, която чувам, че зад атентата, целящ убийството ми, е възможно да съдат и интереси на Руската федерация. Както знаете, само ще допълня, част от заплахите срещу българския главен прокурор дори бяха отправени директно от една руска хакерска група, мисля, че се казваше Килнет.
Може да е съвпадение. Но аз така виждам хронологията на събитията. След това се случи това, което аз смятам, че е опит за убийство срещу мен. По причини, които към момента няма да коментирам. В деня, когато се случи, както ви казах, проведох много разговори с ръководството на служби. Помолих по възможност първо да отиде линейка или линейки, защото движението в обратна посока беше много силно. Малко преди и малко след взрива се разминахме с десетки една след друга коли, които се движеха в обратна посока, защото деня вероятно беше хубав и хората отиваха на почивка, някъде се разходят. И предвид ситуацията, предположих, че може да има загинали, починали и наранени български граждани. Чудо е, че не пострада никой. Пожар работа. Нямам обяснение как това се случи. Освен, че това е, както и да звучи, божествена намеса. В следващите дни бях ангажиран с лични проблеми от семейни и всякакъв друг характер, включително и да осмисля въобще всичко, което се случва. Защото за всеки български граждан, включително и за мен, би било така, меко казано, стресиращо такова нещо се случи, още повече в страна, част от Европейския съюз. Получих обаждане от колегата Ясен Тодоров, че е с експерт, който е един от най-добрите в Израел, който изживява желание да види, докато е светло, мястото, където се е случило, за да даде някакъв така предварителен анализ от негова гледна точка, каква е ситуацията. И аз се доверих с оглед на това, че познавам този човек. Включително бях на посещение на доста сериозна институция в Израел. Той е с доста сериозна биография и един от най-добрите специалисти в държавата Израел, както знаете там, как да кажа, имат богат опит, за съжаление, с този вид престъпни деяния. Това, което казах на колегата, с който той е бил на обяд в този момент, на официално посещение по покана на Българската федерация на ционистите, както става ясно от сайта, е, че трябва стриктно да се спазват изискването на наказателно-процесуалния кодекс и че няма пречка в случай, че причинат съответните длъжностни лица да извърши това, което те преценят в рамките на закона. В интерес на истината започнах да се притеснявам сериозно, след като ми се предаде неговото заключение. Заключение в кавички. Това е един такъв предварителен суров анализ, защото без да влияе на разследването, всичко ще е резултат на събиране на доказателства, а и най-вече на експертизи, то сериозни експертизи. Както казах, аз разчитам на нашите европейски и не само европейски партньори, на Европол и на други служби. Не защото се съмнявам в българските експерти от отряда за борба с тероризма, а защото българската държава, българите и аз лично, имаме интерес да се изясни този терористичен акт, нещо, което за мен е опит за убийство. Дали е така или не е така, ще покаже разследването и съответните експертизи. Това, което ми се предаде, беше следното. Че мястото е много добро, той би избрал образно, казвам, с такова място, завой, който се стеснява пътя и колата отива към бомбата и няма друг полезен ход. Че това е многоседмична или многомесечна организация на сериозни хора, професионалисти, че е виждал такива насочени взривове, така наречените в Израел, каза, и че
Въпреки факта, че в този ден съм бил с бронирана кола, аз не винаги използвам бронирани коли. Ако ударът е бил, може би след секунда, във вратата на до шофьора, където беше охранител, или в моите врата или стъкло, той не може да каже какъв ще бъде резултат. Въпрос на експертизи и математика. Отделно, без да съм професионалист, там имаше, може би, ръка или канавка. И ако взривната балона директно беше ударила, пак казвам, това е лично становище като непрофесионалист, колата, не е ясно дали нямаше да се преобърне или дали взривната вълна нямаше да има поражения вътрешни по хората, които бяха с мен. Също въпрос на експертизи. Не съм казвал и във Фейсбук има ясно изявление, което се наложи да бъде пуснато в Фейсбука на прокуратурата, че аз не съм давал и няма да давам официални изявления към онзи момент. Защо казах това? Естествено, че по многото проведени разговори заявих, че се присъявам за децата си, не за себе си. Това е, мисля, нормална човешка реакция. При неофициална кореспонденция с някои журналисти споделих същото. Това, че може би в нарушение на журналистическата етика някои от тях ме цитираха като мое изявление, включително и че част от семейството ми било в колата, е проблем на тези, които са го написали. Държа да отбележа нещо много важно. Още от момента на тръгването ми в държавата Украина, а и след това, през цялото време, до тази неделя, главен прокурор, изпълняващ функциите главен прокурор, беше лицето Борислав Боби Сараф. Тоест няма как аз, докато съм командировка и не изпълнявам функциите на главен прокурор, да наруша каквито и да е служебни задължения. Каквото е искането във Висшия съдебен съвет. Просто това е българското законодателство. Някой не чете достатъчно конституциите и законите в страната. Както казват, Господи, защо ме наказваш с глупави врагове? Изявленията на господин Сарафов в първия ден са си за негова сметка. Той е преценил, като главен прокурор може да присъства на местопроизшествието. Между другото, там са присъствали много лица, които не са вписани в протокола. Колкото ми е известно от съобщението на Софийска градска прокуратура, израелският експерт, аз би го нарекал един от най-добрите специалисти в тази област, както искате го наричате вие, не е нарушил никакви законови изисквания и се е случило след приключване на местопроизшествието. Огледът на местопроизшествието. В следващите дни започна, отначало си мислех, нормална такава медийна атака, аз съм свикнал с тя 3 години от така наречената така общност, която не ме харесва. Разбира се, всеки може да харесва или да не харесва българския главен прокурор, включително и медиите. Като обаче е хубаво това харесване и нехаресване да почива на обективни данни, а не на спекулации. И това, което се случи, всеки може да види, е отместване на темата защо някой се опита да убие или сплаши българския главен прокурор към посока семейство и експерт. Тоест бях поставен в ситуация да се обяснявам защо не са ме убили. В рамките на шегата, както каза един мой приятел, да обясняваш защо не си се самоубил с 10 стрели в гърба. Шега. Така, предвид ситуацията, подцених я
Бях решил да се погрижа на първо място за близките си, което за мен беше важно, тъй като българската държава в лицето на определени институции заяви, че няма възможност бързо да реагира и трябва да бъде свикан, как беше точно, съвет по защита, за да се прецени кои лица от близкия ми кръг имат право да бъдат охранявани. Реших да не променям програмата си, за да не показвам, пък и не ме беше страх. Никой не може да оплаши мен като главен прокурор на Република България и мен не ме е страх. Ще повторя това, което каза съдия Фалконе. Пак ще го кажа, защото го вярвам. Страхливият умира всеки ден, а смелият веднъж. На 2 май, в съответствие с отдавна планираните си посещения, които са публично известни и всеки можеше да се знаеше от широк кръг лица, че в дълъг период от около 20 дена аз няма да съм в страната и има друг главен прокурор, изпълняващ функцията от лицето Борислав Боби Сарафов, заминах за Турция за посещение на конференция на Международната асоциация на прокурорите, СКОА. Като изключително приятно беше срещата преди това в Цигов чарк с всички младши прокурори в последните 5 години. Едни млади, перспективни и умни млади хора, някои не толкова млади, с които държавата може да се гордее. В Турция помолих някои колеги, така излагайки ситуацията и притесненията си, да помогнат преди това, че българската държава наявно не съществуваше или не функционираше реално. А тук ще отворя една скоба. Какво казва израелския генерал, бивш генерал? Той предказа следното след атентата. Ако вашата държава не реагира веднага, а в Израел страната щеше да е блокирана до 15 минути, такъв ни протокола, това е само началото. Каза и други работи, ми предадох. Помолих колегите за така разбиране и аз им благодаря, защото те се погрижиха за неща, които не се погрижи българската държава. Тоест един период от време близки за мен хора бяха в извън България. След осигуряване на съответната защита, доста след това, вече когато бях в Съединените американски щати, така се промени ситуацията. И спирам до тук. В Съединените американски щати бях по посещение на едни от най-големите американски еврейски организации в Нью-Йорк. И за срещи в Американския конгрес, които всеки един от вас може да види на съобщенията, които е публикувала прокуратурата на Република България. Беше неделя, точната дата сега не мога да възпроизведа, ме посъветваха от дирекция публична комуникация, предвид развилата си истерия и така тази медийна атака, мръсна медийна атака, или объркана медийна атака, или подведени журналисти, не знам. Въпрос на гледна точка. Да обясня ситуацията от моя гледна точка. Аз си обясних пред господин Никодимов, който беше заявил желание за интервю. Мислих, че ситуацията е приключила с това. Но тя явно започваше. Само. В понеделник видях съобщението небезизвестното в БТА на господин Борислав Боби Сарафов. След разговор с него, пак казвам, това, което разказвам, е резултат от десетки разговори по телефона от територията на Съединените американски щати и след завръщането ми в България. И той обясни, че няма какво да направи. Нещо от труда разбериме и така нататък. Не помня точния разговор, как да го възпроизведа точно. Казах му, нали знаеш, че тези неща, които пишеш вътре, не отговарят на истината.
какво да направя, приблизително казвам. Сега наистина очаквате да възпроизведа точно разговор. Реших, че има някакви емоционални причини. Всеки има право да се чувства по начин, по който иска. Тук отварям скоба, че едва ли неговото изявление е съгласувано с вътрешните правила на българската прокуратура за бедни изявления, за които той толкова така се позовава. Във вторник разбрах, че след него обаждане, че отива при госпожа Силвия Великова да оправи нещата с баданарката. Това думата баданарката е помна, защото тя е една характерна, може би знаете какво означава. Попитах как си уреди участие. Беше странно при госпожа Великова, така, защото рядко имаме участие при нея. Еми не знам. Нямам представа, сигурно не каните достатъчно. И той каза, ми казаха ми, че трябва да отида. Очаквам обаждане. Така ми каза, 40-50 минути, един час трябва да отиде. Спешно, явно въпросът не търпеше отлагане. След това ми има едно интересно интервю, за мен много поучително и ценно за българския народ, в което той заяви, че обмисля да ще подаде оставка, ще поиска оставка на Ясен Тодоров, заместник директор на Национална следствена служба. Обадих му се и го попитах, каква е причината? Али знаеш, че няма никакви нарушения, Ясен Тодоров не е направил нищо. Той отговори, че някой трябва да, сега дали изгори, дали да отнесе вината, сега не мога твърда със сигурност. И че няма намерение да му иска оставката, като директор на Национална следствена служба. В сряда получих обаждане от моя началник кабинет. Той продължава пак да бъде главен прокурор, че е внесъл искане чрез главния прокурор за така освобождаване на господин Ясен Тодоров поради медийни изяви, които не са съгласувани. Мисля, че е проверим факт, че тези медийни изяви са съгласувани с тогавашния главен прокурор господин Сарафов и дирекция публична комуникация. Това подлежи на проверка, вероятно в различни процедури. Дали е така или не е така, ще предстои да се види в съответни производства. Когато излезна първото така изявление на господин Сарафов, го помолих в интерес на прокуратурата да обяснява на заместниците ми, че това не е война в прокуратурата, е, кажем, някаква наша така игра с цел, някаква цел, да измисли каква. И съм сигурен, че той го обяснил на много хора. После разбрах, че част от разговорите, които възпроизвеждам, са проведени в присъствие на прокурори от ВКП, може би заместници. Аз говоря, че са слушали какво говори господин Сарафов с мене. И това, което могат да потвърдят, и вероятно ще потвърдят в хода на различни процедури, че тези разговори са били изключително добронамерени и не е имало каквото и да е напрежение. Стигаме до четвъртък. Госпожа Габриел. Говорих много по тази тема. Обадих се тогава на госпожа Деси Атанасова. Казах ви какво, как проведихме разговора. Аз познавам много политици, магистрати, хора и не виждам в това нищо лошо. И както каза един конституционен съдия, не е влияние да разговаря с хора. Влияние е нарушение да се подадеш на натиск. Беше четвъртък. Стана ми ясно, че какво се случва. Това е безпрецедентно така политическо обединение. И че това са знали много малък кръг от хора. Вероятно лицето Бойко Методиев Борисов и вероятно няколко човека други. И разбрах, че трябва да прекъсна отпуската си. Командировката. Защото до сряда трябваше да съм от неделя, може би, не от събота, в Порто на конференция до сряда, тази сряда,
на Европейската еврейска асоциация, моите приятели от Европейската еврейска асоциация. И че ми трябва време да се прибера в България. А за да спечелиш време, защото всеки час е ценен, трябва да покажеш определени неща. Защото подозирах, че това може да се задълбочи и се оказах прав. И четвъртък, петък, събота, неделя, това, което правих, е да убеда всички, включително колегите си, за което се извинявам. И им се извиних. И още веднъж се извинявам. Пък и всички други, с които комуникирам, че съм готов да си подам оставката. И както ще видите след малко, ми трябва достоен екзит. Общо взето това беше термина, който употребях в SMS и обаждане. Трябваше ми време до понеделник. Мисля, че понеделник видяхте защо. В петък, рано сутринта в Америка, защото с 7 часа разлика, видях, че 6 човека от прокурорската колегия са поискали така да бъде освободен, пак с мотива израелски експерт. Мисля, че изясних тази тема с израелски експерт. Как нарушавам служебни си задължения, след като не съм главен прокурор в този момент. Звъннах на господин, сега защото да казвам господин, лицето Борислав Бойви Сарафов, звучи много по-така възпитано. И питах какво става. Той каза, ми нали знаеш сега какво да направя. Това е положението. Отчето от четвъртък ми беше ясна коя е ситуацията. Че това е опит за овладяване. Това, което българските граждани наричат олигархи, политическа мафия, крадци и престъпници. На съдебната власт, единствената стабилна власт в момента в държавата. Пак, както казах, явно бюджета не е тема, икономическата криза не е тема, престъпността не е тема. Тема е овладяването на прокуратурата и съдебната власт и отстраняване на главния прокурор. Защо? Всеки един може да си отговори. Получих SMS от един административен ръководител на една прокуратура голяма. Както казах, с съдържание, много съжалявам за това, което направих, съжалявам. Обадихме се и казах, колега, ти си ми приятел, какво си направил? Той каза, пуснах становище, не е вярно, подкрепа на това, че има политически влияния, това, което каза Сарафов, аз викам, събрание ли направи? Еми не, пуснах го сам. Кой те накара? Еми Сараф. Занях на различни апелативни прокурори, мисля, че го обясних вече това, и разбрах, че част от тях е имало обаждания, част от тях не е имало. Какво ми казаха, ви разказах миналия път. Обадих се на господин Сараф, му казах нещо приблизително, че това съсипва държавата, институцията. И че това е, не знам коя точна обидна дума, употребих, но нещо, което ще предизвика проблем. Защото много прокурори ще излезнат и ще кажат, че въобще не са били уведомени. Никой не е бил уведомен и мисля, че това е ясно с съответните становища, които мисля, че вчера или оня ден бяха публикувани. Той каза, добре, спирам или преустановявам или нещо от този род. Каквото и да е там точно. Чухте част от изявлението на главния прокурор Иван Гешев, което продължава в този момент. Съвсем накратко той заяви, че сме свидетели на безпрецедентно политическо обединение срещу прокуратурата, което според него е доказателство, че прокуратурата си върши работата. Подробното изявление на господин Гешев можете да следите на нашия сайт btvnovinite.bg. Сега към другата основна част на днешния политически ден. Ще се видим след малко.